Здравейте отново! Ето ни във второто видео в курса по програмиране в средно училище Антон Първи, град Казанлък. В първото видео инсталирахме нашата среда за разработка, която се нарича Sharp Develop. Ето тук по този начин. И сега ще използваме тази среда за разработка, за да създадем нашите първи две програми. Как да направим това? Първо е нужно да създадем solution, който всъщност в тази програма е синоним на проект. Избираме файл, New, Solution. Кликваме тук. В курса ще правим два вида програми. Едните са така наречените конзолни console applications или конзолни програми, а другите са Windows applications или Windows програми. Конзолните програми са такива, които се изпълняват в конзолата. Ще видите след малко какво представлява тя. Ако не сте я виждали, за целта, всъщност нека да направо да създадем едно такова проект, че избираме Console Applications, пишем тук името на проекта, нека го кръстим проект 1. Тук ни е място, където ще бъде създаден самият проект или самият solution. Избираме Create. Вероятно това няма да ви се изпише. И така. Ето ни вече в нашата първа програма. Това, което виждате в центъра, е място, където пишем нашия така наречен source code. Source code, това е фактически текст на програмата. На английски това се изписва ето така. Source като извор и code. Source кодът, това са фактически инструкциите, които нашата програма съдържа. Инструкциите, този ред мога да го изтрия, зелените редове не се изпълняват. Всъщност, ето го source кода на тази наша първа програмка. Какво прави тя? Прави някои инструкции и изпълнява. Ще нека да пробваме какво прави. За да стартираме самата програма, отиваме на Debug и след това Run. Може и просто да натиснем клавиша F5. Ето го този клавиш тук. Ето го написан. Debug и след това Run. Ето, това е конзолата, това е черното прозорче. При конзолните програми това е единственото нещо, което се използва за въвеждане и за извеждане на някаква информация. Програмата ни изписва Hello World. След това press any key to continue. 3 точки. И изчаква ни да натиснем някакъв клавиш. След като натиснем някакъв клавиш, натискам и програмата свършва. Това нещо накратко е показано с тези инструкции. Ако искам да не се изписва Press any key to continue, ето може да махна тази инструкция. Може и вместо Hello World да напиша, например, на български. Тук вече между кавичките мога да напиша текст на български, който се изобрази в конзолата. Здравейте! Казвам се Миро. Това е моята първа програма. Всяка инструкция или всяка проста команда в езика C# завършва накрая с точка запетайка. И така, нашата програма ще изпълнява две инструкции. Ще изпише ето този надпис, който тук сме и казали. И след това ще изчака да прочете образно казано или ще да въведем един клавиш от клавиатурата. Нека да стартираме отново програмата. Ето, това е нашата програма. Изписвам здравейте, казвам се или кой си. Това е моята първа програма. И като писнем някакъв клавиш, без значение какво е той, програмата свършва. Как? Всъщност, къде е готовата програма, ще питате вие, и много хубав въпрос.
отваряме Sharp, извинявайте, не Sharp Developer, а Windows или File Explorer. Ето това тук папчетата, която имам. По подразбиране, проектите на Sharp Develop се запазват в папката Documents, под папка Sharp Develop Projects, проект, името на проекта, който ние създавахме, нашия проект е проект 1, и след това отново проект 1, папката bin, debug, и тук най-вътре има вече един файл, който е кръстен с името на проекта .exe. Това тук .exe всъщност означава, че това вече е изпълним файл. Това е вече готова програма, която може да стартираме на всеки един компютър, който използва операционна система Windows. Тоест това нещо мога да си го копирам, мога да си го сложа тук на десктопа и да пробвам дали мога да го стартирам с двойно кликване. Да, тази програма вече се стартира. Тази програма мога да я дам на някой друг и той като кликне, програмата ще се отвори в конзолния прозорец и ще изпише това, което ние сме и казали. Това е за сега. В следващото видео ще видите вече как да направим програма с графичен интерфейс и графични обекти след малко.